1971 година, аз съм студент трети курс, обаче направих един много хубав проект за сценопис «1300 години в България». И един русински там директор на педагогически център беше чул за този проект и ме покани да направя тази сценопис в Руси. Тя стои още. И Димитър Киров ми беше жури. Назначиха от Съюза на художниците, тогава имаше Държавен съвет, Дачко Узунов беше шеф, Милион Иливиев беше. Аз не ги познах лично, това са за мен големи богове. И назначиха Димитър Киров за жури. И от тук го закарах, аз в Пловдив го закарах в Руси с една кола. И някакси така се сближихме с него. Той беше вече известен, така правеше точно, ще написа в партийния дом. И още студент бях, секретарката на групата имаше една Вили. На среща вика, Кучков, честито, викам, какво честито, вика, прият си в групата на художниците. Чакай бе, хората, значи драпа да ги приемат това. Аз не знам дори, нито съм подавал молба, обаче Митко Киров е решил да ме приеме. А защо го направи това? Не е само защото той ме харесва. И така имаме симпатия, защото той обичаше да събере, искаше да събере в Пловдив млади талантливи художници и да създаде една много силна художническа група такава. Значи да бъде най-добрата в България. Номер едно той беше, много амбициозен. Искаше да направи Пловдив един град на художниците и го направи. И така нека си стана, че моят учител всъщност, пък като момче още, преди да замина за Куба, защото аз сега в Куба 2 години и нещо и там учих в академията в Куба, моят учител беше съученик на Жоро Слона. И със студент всъщност от академията, един много хубав художник, Минковски, Любомир Минковски, много хубав и интересен художник. И някакси така стана, че още завършил, ме приеха в А-групата тук. От цялото моето поколение, без да така нещо за мен да е гордост, така се случи просто, какво да направя. Май няма нито един, който да има такива близки отношения с всичките тия хора. Най-близките са били неразделни. Толкова години, че аз мисля, че това никога няма да свърши, че е вечност. Обаче, уви, не е. Така се въряха нещата. След това дойде по-младото поколение. Румен Жеков, Васил Стоев, горе-долу така, Наско Хранев, още по-млад, които също така бяхме близки приятели всички, така направихме нещо като общество. Даже след като имаше тук неприятности в групата на художниците, кой да бъде, кой да не бъде, ние не се отделихме от групата, а се направи едно общество на художниците Филип Попов. Заедно бяхме в това общество. И то не като напукна групата, където аз не съм и напускал никога групата, всъщност, да кажа вече неща за вас да се разправям. Не, просто така изгасна в мен това желание, лека по лека. Си правихме изложби дълги години. Какво е това, което обаче ни свързваше с тия големите художници така от това поколение, където много глупо ги нарека априлско поколение, ама нищо, да за тях така се враждаше работата до някъде. Значи ние бяхме все пак против. Ние бяхме опозиция. Всичките. Не искаше никой от нас да прави соцреализъм. Това беше за нас табу голямо и познавахме от пръв поглед кой се е наврял там, където не трябва да прави глупости. Аз, например, съм бил винаги реалист, обаче никога не съм бил соцреалист. Слона си беше вършил упорито и си беше абстрактен художник. Димитър Киров, много силен художник, който не е абстрактен, обаче беше далеч от реализма. Бойджана също. Бойджана много свободен дух. И така, и нас това ни свързваше, че бяхме против.
Тая работа я направих след като Митю си отиде вече и се казва Разговор за изкуството. Имам и други, една такава цикъл направих. Да има една с Жоро Слона, която пък е разговор за колажа. Жоро Слона правеше колажи. Много. И така беше ми много тъжно е, че отида с един художник. Така излезе. Стана. От мен излезе. И в една изложба, като я дадах в една изложба тук в една галерия Резонанса, Рото, като дойде, като погледна, се разплака. Защото тя беше след като Митю си отиде.